По Великден ви показвам днес едни от най-мразените хора в републиката. Това са отците братя Евгений и Силвестър. Те се прочуха с това, че скочиха срещу Ванга, която мнозина от българите смятат за светица. Даваме им думата на Великден, за да видим докъде според църквата е вярата и откъде започват демоните, които ни изкушават. Как можем да погубим душата си и как да я спасим. Докато всички снимат феномени и врачки, ние снимахме тях. Христос, когато е възкресъл, според мен го е направил заради хора като тях. Защото за повечето хора да си възкръснеш не си заслужава. Прочухте се. Двама братя, отци, се прочуха и в момента сте най-мразените хора в държавата. Как така скачате на Ванга? Как така скачате на тия традиции, които българите се опитат да спазват? Или не съм ви разбрал правилно? Отец Силвестър. Ами явно и вие не сте ни разбрали правилно. Затова ви даваме възможност да говорите на Великден. Не скачаме срещу тези неща. Ние скачаме за запазване на чистотата на нещо, което трябва да остане чисто. Кое? Православието. Учението на нашия Господ Исус Христос. Той ясно е казал, че ние трябва да спазваме Неговото Слово, за да можем да получим спасение. Това, което го правим за спасението на тези, които ни хулят, ругаят и обиждат. Добре, аз между другото ви симпатизирам. Смятам, че работа на църквата не е само да продава свещи, а и да има мнение по всичко това, което се случва в живота. Сега обаче можем ли заедно за 10-15 минути да определим порочните практики, езическите практики, които българите изпълняват? И най-лошото нещо, което аз забелязвам, вещерството. Непрекъснато с тия гадателиства. Искам обаче да определим кое е онова, заради което може да бъдем наказани в един друг живот. Оня другия живот. Гледане на карти на боб на кафе. Карти Таро. Карти Таро, обикновени карти, редение на пасианси с цел откриване на бъдеща истина. Хороскопи. Екстрасензорно лечение от разстояние чрез някакви псевдобиоенергомагнетични феноменологични неща. Леене на восък. Леене на восък, на куршум, на всякакви други препарати. Лечение с билки? Не. Билколечението, когато става дума за билколечение, то си е народна медицина, която е открила неща, които помагат чрез отвари и други подобни питиета или намазване и налагване. Но това има ли магичен характер? Има ли вариант на заклинание върху билките, тогава вече се изкривява. Гледането на стъклена топка, кристална топка, това се гледа на бъдещето. Култизъм, да. Гледането на бъдещето, това забранява ли го църквата? Да. Когато говорим за гледане в бъдещето, това, което е важно за един християнин, да гледа себе си сега, тук, към този момент. Бъдещето е открито единствено на Господ. Те дори самите бесове, които се ползват, ако не говорим за чистата шарлатания, те също не знаят бъдещето, по някакви техни методи го прогнозират. Единствено Господ знае какво ще се случи. Но на нас не е необходимо да ни бъде дадено. Трябва ли на отец Силвестър да си знае бъдещето? Иска ли отец Силвестър да си знае бъдещето? Не иска. Относно за кристалите, това е наистина много стара практика в окултизма. Виждаме как и в по-съвременен план нашата родна врачка, имах предвид Вангелия Гущерова, тя също е гледала на кристал, но на по-прост кристал, на захар. Да. Тя е изисквала хората, които идват при нея, да вечерта да спят с тази бучка захар и след като отидат при нея да им я дадат, тогава тя, хващайки бучката, и започва да врачува и да говори за тях. Как ви струва идеята на двамата Ванга светица? За да бъде човек светец, трябва да отговаря на определени изисквания. Те са свързани с личния живот на светеца, свързана с вярата му в Христа Исуса, нашия Господ. Не е във връзка с колко хора е помогнала. Защото формално погледнато Хитлер е помогнал на много германци. И от друга страна трябва да има святост в действията, чудотворство, което да е от Бога, и чудотворство при мощите. Това са... да има мира от мощите. Не само. Изцеление, да има други неща. И нещо много важно, което трябва да има, и православна вяра. Да. Да няма изкривяване православната вяра. На кои от тези изисквания не отговаря Ванга?
тя всъщност не отговаря нито едно от тези изисквания. И тя не може да бъде, тя може в най-така добрия случай може да остане в лоното на православната църква като човек с проблеми, който има с бесове, с духове, но не може да бъде канонизирана. За мен Евангелие е мит. Но защо трябва, вие няма да успеете да си обясните идеята, няма успеете да преборите този мит. Разберете, липсва нещо в съзнанието на българин, липсва му сигурност в бъдещето, липсва му здраве, му липсва. И те затова отиват при това. Освен това църквата, самата църква не дава това, което дава една вещица. Да наречем вещица, защо да не ги наречем? Аз ги наричам вещици. Те са знахари, билкари, нещо баят, нещо гледат, нали? Вещици, що да не са? Това не е толкова обидно. Но вие, чернористите, не давате онова, което се нуждаят хората. Нуждаят се от здраве, нещо знание за бъдещето, малко сигурност. Те имат проблеми, искат да си ги решат по някакъв начин. Докторите не могат да ги решат даже. Между другото, в България вече толкова е станало зле положението, че първо отиваш на врачка и после отиваш на доктор. Но да продължим с практиките. Други практики вие разбрали ли сте, които се събират за магии, да поговорим малко, пример? Практики са толкова много и те са от отвратителна по отвратителна практика. Спомени някой. За това, че има така наречена мъртва вода, която в моргите се измива тялото и тази вода се събира и после някои хора я ползват. Дори казват, че се получава за прокляване. Се правят, дори някои си правят търговия по този начин. Това е вода от изкъпан мъртвец? Да, точно така. За какво служи тя? Питайте врачките. Значи те могат да направят заклинания за болест, за смърт, за някой да се разболее или пък да... Вие разбирате ли мащабите на това, което казвате? Вие живеете в църквата, а навънка наистина хората вярват повече в магия, отколкото в Христос. И то 21 век. Това го осъзнахме, когато направихме своето въззвание преди известно време. И аз мисля, че проблемът е наистина огромен. Само че, момчета, мога ли така да се обърна към вас? Ще ви кажа едно голямо заяждане и провокация. Самата поява на тези, да ги наречем обща дума, феномени и магиосници, е защото вас ви нямаше около 50-60 години. Вие освободихте една ниша, православната църква освободи една ниша на вярвания, защото и това са вярвания, нали така? Освободихте една ниша, където се наместиха не Ванга, ами се наместили цяла армия абсолютни мошеници. Това съм абсолютно уверен. За Ванга не смея да кажа нещо в смисъл. Не съм срещал, не мога да преценя. Не чувствате ли вината на църквата в цялата тази работа? Дайте си говорим честно и за вашата къщичка. Дайте си говорим честно за нашата къщичка. Аз чувствам моята лична вина, той чувства неговата лична вина. Ние не можем да говорим за вината на църквата, не сме авторизирани. Ние сме свещеници в Сливенска епархия и може да говорим за нашата вина. Да, аз не съм спрял да говоря за моята вина. Аз се чувствам виновен ден и нощем за това, което правя. Защо? Или кое по-скоро, което не прави. Да ви нападна, защото само продавате свещи. След 40 да. След 40 и ще знам си, разбира се. Много често си говорим с него и общата тема е тази. Седим си като и нищо не правим. И каква сметка после Господ иска от нас за делата ни? Какво ще кажем ние на страшния съд като свещеници, двамата с него? И това много ни притеснява, честно казвам. Вие вярвате в страшния съд, че се изправите пред Бог? И ти ще се изправиш. Всеки един от нас. И не само ние, да, всеки един от нас. А ние гледаме... Направо, който се плаши да се оплаши. Ние сме се оплашили и резултатът е такъв. Готов съм да ме намразят и 20 000 души, обаче да не ме намрази Господ. И... Тебе те мразят 8 милиона в момента. Заедно с Македония. Казвам ти, как може да посенеш на Ванга? Това е мита на българите, че някой може да ти помогне отвън. И ще ти помогне с чудна сила, която идва от някъде и те вярват, че от Бога. Между другото, Ванга е изографисана в една църква. За това нещо да кажете, тя е изографисана на мястото отляво или отдясно? Отдясно. Това са детайли. Детайли са. Когато ние изографисваме една църква... Тази църква е осветена от тамошния митрополит. Той е осветил. Отговорността не е наша. Ние имаме отговорност в Сливенска епархия и то специално в нашите синори. Но факт е, че Евангелие е поставена на мястото на Господ Исус Христос. Да. Има трон, това е вярно. слагаща. Както виждате, това този трон в храма, само че трон от другата страна. Това е кощунство. Значи канона, сложен е трона, всеки може да отиде в тази църква да види, трона е сложен отляво, от тази страна.
там, където трябва да бъде Христос образа и благославящ, е Ванга благославяща. Какво е наказанието на човек в отвъдния живот, ако ходи по врачки и вярва в магии? Какво е наказание? Какво е? Или си в рая, или си в ада, или си пред Царството Божие, или си в гената огън. Вие твърдите, че всеки, който ходи при врачки и вярва на магии, ще отиде в ада. Който ходи при тях и не се разкае. И не се разкае. Значи, има хора, объркали се заблудили се по някаква причина, поради болест, притеснение, отишли са. Не знаели се какво да правят. Ние не ги осъждаме. Ние не ги обвиняваме в това. Защото ние имаме вина също. Аз не си го казвам. Защото не знаете. Но ето сега казваме. И Господ казва за такива като тях. Ако не бяхте знаели, грях нямаше да имате. Но ето сега знаете и грехът е върху вас. Делата на мрак, да ги изредим. Врачуване. Картогледане. Гледане на кафе. Кафе? На кафе? Да, на Боб? На Боб. Хороскопи, нумерология. Хороскопи във всеки вестник. Знаем, във всяка телевизия, за съжаление. И във вашата телевизия. Съжалявам. Не е моя телевизия. Да изреждаме нататък. Леене. Леене на куршум на восък. Мъртва вода. Това е вече, то е свързано с техните практики на магиосничество. Всъщност всичко това са практики. Разваляне на магии, ходене по... за любов, за женитба, за деца, за такива неща. Всичко това е отхвърлено от Бог. Бяла магия. Няма бяла, няма черна. Всичко отделно не може да бъде бял. Бял и черен няма да стане. Така ли? Да, така. Бил е бял много отдавна, когато се проявил. Маниста. Да бъде. Амулети. Всякакви видове амулети. Амулети, препасници, има такива различни. И препасници. За зачеване, за противни уроки, за не знам какво се. Обикновено това са практики на други вероизповедания, конкретно за исляма имат подобни неща. Но ние не говорим за тях. Значи те си имат своята вяра, своята вяра. Ние говорим за православните християни. Но защото доста християни също се обличат. Това е грешно. Както един, примерно, мюсюлманин ще бъде против неговите хора да ходят при нас за молитви, така и ние сме против християнин православен да отиде при Хожа да му чете и да му правим заклинания. Имам един близък свещеник, който живее в един такъв район. Среща го там един духовник техен и им казва: Абелче, ние им правим магията за 200 лева, а ти вика за 5 лева или за без пари я разваляш. Нещо не стават нещата. Има проблем. Пазарната икономика. Искате ли от вас да разваляте магии понякога? Идват ли хора? Има едни молитви, които ги наричат киприянови молитви. Да. А не е ли пак заклинания? Имаме заклинания в църквата. Имаме така че заклинателни молитви, които са на Свети Василий Велики и Стоян Златоуст. Те са обаче свързани с ситуация, при която човек е имал обремененост от зъл дух, от демон. Обсебване. Да, нещо подобно се води. Тези молитви са във всеки требник на всеки свещеник и не нужда той ги чете. А какво ще кажете за появата, което мен много ме дразни? Непрекъснато се явяват, наричат ги феномени. Някакви, които знаят, лекуват, дават съвети от вестници, от телевизия, по телефон лекуват, от разстояние лекуват и всички викат феномени. И дори сериозни предавания се занимават с феномени. Всички ли са феномени? То всички са. Всеки, който малко тарикати стана феномени, почне да взема 5 лева. Мога да ги нарека евангелисти в по-малка или по-голяма степен. Това е малко прекалено. По принцип, Евангелие си е феномен, в този смисъл също. Вие признавате ли, че тя е феномен? И какъв феномен го признавате? Бесовски феномен определено. Бесовски. Феномена е нещо, което е... Но може ангелите да се говорили. Що пък вие твърдите само демоните говорят? Тя самата го казва, че не са. И ангелите говорят. Тя сама казва, че не са ангели. Тя има толкова записи нейни. Но нека да... И запитването на мъртви не е дело на ангелите. Това е също... Ние не говорим за неща, които са писали нейни фенове или подобни. Това са от видеозаписите, от нейните приказки, които тя не е оставила нищо писмено. Но това, което казва, категорично е поставя в ситуация на човек, който има проблем с зъл дух, който е бил години наред с нея. Зъл дух. А тези другите феномени, както ги наричат, Вера Кочовска, за нея. Една голяма част от тях са шарлатани, които са просто на гърба на бедният отруден народ, смушат пари. Имаше едно предаване, тук скоро гледах пак за една, която на едно момиче болно от рак беше му взела на 30 000 лева. И подобни такива има хиляди. Това са шоу. Да, защото наистина има хора, които имат способности. В смисъл, тези способности са от демоните, но има такива, които нямат способности, просто са шарлатани. Повечето са шарлатани. Това е разграничаването, но в немалка степен тези хора наистина общуват с духове и тези духове са бесове, са демони. И затова е опасно да се ходи при такива. Но дори човек да е шарлатанин, когато отидеш при него, осъждането е едно и също. Ти приемаш това да се отречеш от Бога
Макар че хората казват, ние не се отричаме. Не, отричате се от Бога. И да приема помощта на този дух, който е в този човек или в тази жена или този мъж. И каква е